Планно да звучи, колкото и така изтъркано, гласувах за наистина промяната. Откакто бях до 2007 година общински съветник в 3 поредни мандата, много неща след моето отсъствие от общинския съвет се промениха. Някои неща за добро, други за много лошо. Аз мисля, че днешната ни поява и днешната ми кандидатура е именно за това. Аз трябва да се появя отново и да направя така, че там, където има плюсове, те да се засилат. Там, където има грешки, да се отстранят, не да се изчегъртат. А защо не да се изчегъртат там, където нещата са пошли, корумпирани и така нататък. Така че дошъл съм наистина с пълното съзнание, че и зареден с енергия да помогна на Пазарджик в следващите 4 години да променим нещата за по-добро. Единствено и само за по-добро. Чудесно!